Така. Сега Милена ще избира една от двете спирали. Едната е в цвят лилаво. Лилаво. Едната е в цвят синьо. Аз искам синята. Знам, че я искаш, но сега ще видим дали ще избереш. Не, обърни се. Обърни се, бе. Айде, избирай. Какво правиш, нали? Каза, че няма да гледаш. Не, чакай. Какво? Когато ги разменяш, аз трябва да Други гледам. правила, други, да, хубаво. Давай. Избирай, кой от двете. Ти гледаш, бе, то стърчи синьото. Ни дей да мамиш, давай. Ни дей да гледаш, бе. Тази. Синя. Yes. Хора, изобщо не беше... Мъчително да е. Не да е мъчително, тя измами, тя видя синята. Малко беше мъчително. Баба ми, ако знаете, вие не я знаете, но обажда са там, където ни трябва. Където ми трябва да расте там отива. Да. Ти от тези тръни. Чакай, моля. Какъв брокат искаш? Давай заключи. Брокат. Не, така ще го избирам. Така ще го избираш. Не знам, правилата станаха бомба. Тази. Хора, той брокат, не знам ли, вижте хора. Нищо не мяза. Само долу ще ми може. Моли сега, чакай да търсим молива. Ето. Той е малко. Хора, черен, обикновен молив. Нейните се гремовите, не са моите. Гледай го. Отгоре ли искаш да може да го видиш? Много. Окото ми Няма. Чакай. Аз отвънка ще го мажа. 4 цигара пиянто, 2 цигара ми. Кесан. Готово. Хора, толкова не съм се смяла в години. Окото ми. Искам да го извадя оттам. Сега ще ми направиш червило. Не, няма да ти направя червило. Това е... Ето, дори това го изваждам, но то е много вътре. Това е коректор. Не коректор, браунзер. Това е браунзер. Малко ми слуши. Да, ето вижте, то дори не си... Вижте сега, от тук какво става. Не искам много.